Съединените щати ще предоставят на Украина допълнителни 2 милиарда долара военна помощ, обяви държавният секретар Антони Блинкън. Средствата ще бъдат насочени към инвестиции в индустрията на страната. Според различни източници, руските части контролират вече над 10 села в Харковска и Запорожка области. Обстановката в град Вовчанска на границата с Русия е много сложна, потвърди говорител на украинската армия. От небето командират на украински взвод за дистанционна война може да наблюдава от птичи поглед офанзивата на руските сили в Харковска област. В един сектор руска пехотна част просто влиза в обезлюдено село и го окупира. Той е сред няколкото, които са превзети от врага в последните дни. Операторите подготвят дроновете самоубийци за техния полет. Целта е автомобил, движещ се по близката магистрала. Миг по-късно превозното средство е поразено. Внезапната офанзива на Русия в граничната Харковска област отвори нов фронт във войната и оказа допълнителен натиск върху изморените украински сили. По магистралата се движеха много коли и камиони. Много. Миналата нощ бяха по-малко. До тях е стигнала информацията, че натам летят FPV дронове. Успяхме да поразим много цели, но те вече избират други начини на придвижване. Украинските защитници очакват следващите месеци да бъдат най-трудни за тях. Командването е загрижено, че могат да бъдат отворени още фронтове в граничните райони с Русия. Целта е да се използва максимално времевия прозорец преди пристигането на западната военна помощ. Следващите два месеца ще бъдат най-трудните за нашите сили, но след тях ще имаме напълно различна ситуация на бойното поле в различни посоки. Ще разполагаме с много повече тактически възможности. На 10 май, в деня на внезапното нападение на Русия, 92-а механизирана бригада беше изтеглена от района на Бахмут, където руските сили също напредват и дислоцирана в Харковска област. Войниците от батальона наблюдават денонощно магистрала край Харков и изпращат натоварени с бомби дронове, за да унищожат военни превозни средства. Анализатори смятат, че като разтяга украинските отбранителни линии, Русия увеличава шансовете за пробив, дори ако оръжията и боеприпасите бъдат доставени в пълен обем. Освен това, Украина изпраща ключови резерви от арсенала си от противовъздушна отбрана до артилерия, за да защити Харков.